Вие сте с Hotspot от Мол галерия Бургас, как се казвате, момчета? Християн съм аз. Димо. Чете, кого ще поздравите днес от Мола? Поздравявам Димо. Той е Димо, той е Димо. Да, това е Димо. Е, добре, и какво ще му пожелаеш на Димо? Да е жив и здрав. С песента на Крис Кудроп съм. Димо, ти какво ще пожелаеш на твоя приятел? Да се оправя бързо, че е контузен. И... То, от какво си контузен, какво се случи? Кръка. Как го контузи? Ритах и това. Не, случва се сега, ако риташ ще го контузиш, ако не, няма. Някакви умища ще поздравим ли? Не, ами той му е поздравим. Поздравявам приятелката си. Също. Как се казва тя? Веси. Ще пожелаеш? Да е жива и здрава и си така да му обича.